Сега само да го запалим чисто. Студено ще му е на него. Опа! Пилот после, а? Пилот после. Всичките. Вие го не качвали там с тебе. Мине бе? Тебе ми! Кой ли ти? О. Кой пишете той, бе? Палачката му. На кой знаеш кой ще пише под снимката? Е, тук един гост от Афганистан, наш приятел талибанин, се опитва да запали самолет. Но той записва телефона. Идеално. Алекс, дигни се муцоната. Айде бе, ще го палите ли този самолет или напротив? Те ще излизаш. Да, не. Моля? Антон ще ги качи, ти гарантирам. Как си? Лютеница не спудал. Дай му една. Няма ни шан да запали нещо. Антоне, как са? Трябва да го биричка, не ще въобще да тръгва този самолет. Какво да го направиш? На собственика се е метнал. Готов си. Булсатком. Да вземем да изкараме един статер, а? Умрява от суд. Сами го да не стига. Аз знам как запали по-лесно, ма трябва да ти изпукат пръста първо. За... Боянски, ти ще качваш клиповете до вечера. А снимките кой ще качва твоя фотоапарат? А? Какво ти има на моите? Не беше хубаво запален. Алекс, че е включил уредите на апаратурата? Да. Запали? Да. Няма такъв вариант да запали. Иди да си топли ръцете първо. Иди си топли ръцете.
си напилал рейсинга. Стига, защото се го отървиш и цял си. Да, виж горе, гледай колко на ниско и почва да се движи. Колата му замръзна. Там мъглата спря. Браво! Взимам полето мъгла. Да има кош, по-найно да падне шаф. Антонио, дръж.